летище София. Леко. А сега, дами и господа, ние с бурни аплодисменти и високо дигнати ръце да поздравим двата екипажа. Готови ли сте? Още! Формация фронт. Височина 100 метра. Поздрав от екипажите на самолети Спартан. Нашият сигурен военен транспорт във въздуха. Браво! Още веднъж да чуем вашите аплодисменти с спартаните! Веднага след преминаването във фронт видяхте разпуск на самолетите, които в момента един след друг, вдясно и леко назад от вашите погледи започват изпълнение на стандартен съкратен заход за кацане. Моите уважения към колегите от гражданска авиация, там също летят големи, мощни самолети, но за добро или за лошо, може би за радост на пътниците си, те не изпълняват подобни заходи за кацане. Да стигнеш до градския транспорт. Наблюдавате кацането на първият самолет Спартан, пилотиран от капитан Илиев. И отново вашите аплодисменти, дами и господа, за екипа на Спартан. Поздравете! Вторият самолет Спартан е пилотиран от капитан Асенов. Поздрави за тяхното кацане. Здраво на вас влиза самолет Пилатус 39М. Пилотират майор Павел Иванов и майор Дания Маншинков. Двамата пилоти ще изпълнят за вас сложен пилотаж на малка височина. Аплодирайте втория Спартан, дами и господа, всички на фигури! В същото време Пилатусът вече започна изпълнение на вираж с завъртане на туно на всеки 90 градуса. Наблюдавате поредното туно. Виж го. Следва енергичен набор на височина.